Приготвям си плажните багажери и ви водя в любимия ми плажен бар, моето тайно пространство, което ще споделя отново с вас. Доста хора знаят за него, между другото, но пък и доста не го знаят и сега ще разберат кое е то. Плажната ивица, на която се намира бара, е огромна, пясъчна, свободна зона и единственото заведение на тази плажна ивица е именно този бар, в който влизаме сега. Между другото, забравих да спомена, че се намира на 30 минути с кола от любимият ми град Солун. И въпреки, че мястото се намира толкова близо до втория по големина град в Гърция, това хора изобщо не значи, че заобикалящата го среда не е естествена, много натурална, за мен лично селско-идилична и изключително изолирана, което, както знаете, е огромен зелен флаг за мен, който казва: отивай и не мърдай от там. Има и още една важна особеност. Намира се на територията на защитена зона, може би така се казва, от Натура 2000, защото има солено езеро, което е дом на множество видове птици, включително и на розовото фламинго. Затова ще отбележа локация и вие вече в Google Maps може да видите точно колко близо е езерото и какви снимки са качвани оттам, което е доста впечатляващо. Да, забравих да спомена, мястото се казва Ривиера Бич Бар и през седмицата е много спокойно, но и аз ходя изключително рано на плаж и затова имах възможността да направя тези кадри без да има хора. Друга интересна подробност е, че заведението е разделено на две части, на снак бар и на ресторант. Ресторантът предлага фюжън кухня, което виждате в момента на кадрите, изключително вкусна, на много добро ниво. А пък снек бара може да си го поръчвате на шезлонга и предлагат бургери, гироси, тост сандвичи и така нататък. Общо взето даваш на заето. Това е положението.